Несебър прибави още една скъпоценност към своята богата съкровищница. Златната книга на Несебър, която е плод на десетилетия труд на Евтелпа Теоклиева Стойчева, вече е официално представена пред публика. Книгата поднася проучвания в научно-популярен вид, правени в Несебър в различни периоди. Несебър никога не е бил обикновен град, споделя доктор Стойчева. И това е описано в книгата. Тя е автор на научни книги, статии в български и чужди списания, вестници, репортажи, има участие в международни конгреси и експедиции. Златната книга на Несебър е подходяща както за любознателни хора, така и за учени, археолози и тесни специалисти. Посочените факти в нея са научно обосновани и проверени. Всички сме чували легендата, че някога в Несебър е имало 40 църкви. В тази книга можем да научим имената на 38 от тях. И не само. Тя дава една широка картина върху историята, археологията и периодиката в Несебър през вековете. Книгата бе официално представена в конферентен център Несебър от Златин Чаушев, началник отдел Несебър световно наследство, който сподели удивлението си от безкрайната ерудиция, с която е написана книгата. Във видеообращение професор Диана Гергова, специалист по тракийска археология, с нескрито вълнение поднесе своите впечатления от четивото, като каза, че несебърли трябва да бъдат радостни и да се гордеят с този ценен труд на Евтелпа Стойчева. Книгата е красиво оформена и богато илюстрована, за да задоволи вкуса и на най-претенциозния читател. Кметът на Несебър Николай Димитров поднесе голям букет и благодари за отговорното и компетентно отношение на Евтелпа Стойчева към Несебър. Също така сподели, че ще потърси варианти до началото на летния сезон книгата да бъде преведена на някой от международните езици.